Добро утро от мен, Биляна Гавазова. Преди празниците, разбира се, ще говорим за тема, която интересува всички. А тя е, ще ни плащат ли коледни бонуси и каква част от работодателите са склонни да ни дадат бонуси под формата на пари, ваучери или пък някакъв друг стимул. Сега ще видим какви са нагласите на бизнеса. Българска стопанска камера направи специално проучване по поръчка на BTV. Ще говорим обаче и за нещо друго. Погледнете сега ето този календар. Много голяма част от вас, мога да кажа абсолютно всички, които работим, сме погледнали календара месец декември и сме обърнали внимание кои дни са официални празници, неработни и ако работим по време на тези дни, съответно сме си направили някаква елементарна сметка колко ще ни платят като извънреден труд. Всъщност тази сметка обаче се оказва, че не е толкова проста и ние днес ще ви обясним заедно с представител от Главна инспекция по труда колко ще ни платят и как се удвоява нашата надница. Даже става четворна в някои определени ситуации, ако сме на работа по време на тези официални празнични дни. Преди да минем към тази тема обаче, сега ще поканя при мен в студиото представител на Българска стопанска камера, тъй като ще говорим за това какви са нагласите на бизнеса и дали ще получим коледни бонуси тази година, каква част от работодателите ще ни зарадват с допълнителен стимул. Добро утро, казвам сега на Камен Колев. Добре дошли при нас в студиото на тази сутрин с специално проучване, което направихте от Българска стопанска камера за BTV. Сега ще погледнем първо профила на фирмите, които сте включили в тази анкета. Да погледнем първата графика, от която ще стане ясно колко големи са предприятията, които са включени в анкетата на Българска стопанска камера. И така можем да видим, че една по-голяма част всъщност са микро, до 10 наети. Нали? До 10. Това е най-голямата част от проучваните фирми. Те са най-многочислени в икономиката. Знаете, около 95% са микро и малки и средни предприятия. Виждате и малките предприятия, средно и големите предприятия, и тях сме ги включили, разбира се, над 250 човека. Така, значи говорим тук за по-малки предприятия, по-малки фирми. Такава е ситуацията, моментната снимка на бизнеса у нас. Сега да видим по-любопитния въпрос. Каква част от бизнеса ще дава бонуси тази година и дали са повече или по-малко в сравнение с миналата? Да, виждате, че делът на работодателите, които ще дадат бонуси, нараства 2018 година. Почти 9 от 10 работодатели ще дадат. В проценти това е 87, спрямо миналата година, когато 80% от работодателите дадоха такъв бонус. Между другото, само 1-2% от работодателите не възнамеряват да дават бонус. Ще ви... А кои са те, хайде, понеже казахте за тях тези 1-2%, кои са тези 1-2%, които не искат да дават? Ами, най-вероятно това са фирмите, които така традиционно нямат финансови добри резултати и нямат възможност да дадат. Нямат възможност, така ли? По всяка вероятност. Вероятно и другите работодатели така правят някакви разчети, пресмятания и търсят варианти. За никого не е лесно да отделя допълнителни пари за бонуси, но факт е, че някой наистина правят това. Защо? Ще видим и сега. До тук казваме само, че по-голям процент от работодателите и бизнеса ще дава бонуси тази година. Още малко информация сега. Какво точно обаче ще ни дават, господин Колев? Пари, ваучери, екскурзии, какво? Масовия случай 75%, виждате, че се предпочитат финансовите стимули. По-малък процент са под формата на фирмени подаръци, ваучери, почивки, други стимули. 75%, т.е. предпочита се паричното възнаграждение. Работодателите съзнават, че човешкият ресурс е най-важния и всячески се стремат да го стимулират. Съзнава, че по този начин могат да го привлечат и да го задържат чрез тези възнаграждения. Колко обаче, в какъв размер ще бъде този финансов стимул? Ето това е много важен въпрос за абсолютно всички, които планираме много разходи също по празниците, купуваме подаръци. Да видим сега следващия въпрос, който има отношение именно към това. Какъв процент от месечното възнаграждение възнамерявате да платите под формата на бонус? Да, от тези 75% под формата на финансово възнаграждение виждате, че около половината са до 20% от една месечна заплата. Не са малък дял и тези, които възнамеряват до 50% от месечната заплата с това да стимулират своите служители. И разбира се, има и работодатели, които възнамеряват с цяла заплата, това са 9%.
Кои сектори са тези работодатели, които плащат цяла една заплата? Това е така наречената 13-та заплата. Това е 13-та заплата. Това в държавния сектор ли са тези случаи частни, повече? Не, в частния сектор изследваме. Това са фирми, които имат традиционно добри финансови резултати, имат добър износ. В кои сектори? Това са и в металургията, в базовите индустрии. IT-сектора влиза ли? IT-сектора, разбира се, той е също водещ. Които имат добри приходи и които имат несъбрани вземания. Положителното тук е в тази годишното изследване, че се подобрява така договорната дисциплина. Т.е. фирмите повече успяват да си съберат вземанията и съответно да дадат тези възнаграждения. И още информация за това при какви условия бихте дали коледни бонуси на своите служители. Ето сега, всеки един работодател вероятно разглежда профила на своите служители и си задава въпроса на кого сега да дам бонус на всички или само на част от моите служители и по колко, как да ги разпределя. Основната причина, виждате, че са добрите финансови резултати. Не е възможно, когато няма приходи, да се раздават тези бонуси. И те служат именно да окуражат, да насърчат добрите работници. Така че се предпочита раздаването не на калпак, а съобразно приноса на всеки един служител. 37%. Това са 37%, над една трета от случаите. По-малък и този случай, където не може да се разграничи индивидуалния принос, екипната работа, там виждате 18%. И пак тези 1%, които светят тук в червено, които казват не, при никакви условия не бих дал коледни бонуси, независимо от финансовите резултати. Би било любопитно да ни срещате някой път с такъв работодател, който, казва, въпреки, че може че не би намаляват. Те бяха 2-3, 1%. Сега, тоест, да, вече са на минимум. Процента. И още информация да видим по тази тема. С какви мотиви бихте дали бонуси? С какви мотиви? Вижте, това е елемент от корпоративната социална отговорност на всеки един работодател. И те съзнават, че по-добрите възнаграждения, включително финансовите бонуси, по-добрите условия на труд са важен фактор за привличане, задържане на добрите работници. За да поощрят най-вече. И всичките, точно така, за да поощрят и да направят по-привлекателно място за работа на по-добрите работници. Виждате, че не е без значение и сплотяването на екипа. Разбира се, това се превръща на трето място и в традиционно елемент на фирмената култура на една компания. И разбира се, има и някои финансови причини за това, намаляване на облагаемата печалба, което интересува счетоводителите. Да, това вече няма отношение към нас. Сега, преди да минем към един репортаж и да се разделим с вас, да ни кажете, обикновено работодателите много често така казват, почиваме повече, отколкото работим и това се отразява на брутния вътрешен продукт. И тази година ли почивахме много и по традиция ли в България наистина почиваме повече, отколкото в другите страни от Европа? Празничните дни имам предвид. Да, празничните, официалните празници, когато не се работи, са доста повече, над средното, от това, което е в другите страни, с които се конкурираме, което прави така времето, през което се създава конкурентноспособна продукция, по-малко и, разбира се, работодателите ги затруднява. Настоявате, ако може да работим повече, да почиваме по-малко. За следващата нова година ще видим какво ще покаже празничния календар. Благодаря ви за това участие, благодаря, за това разяснение. Надявам се, че една голяма част от нашите зрители ще попаднат в онзи процент, който показахме на получилите коледни бонуси и финансови стимули. Сега ви предлагам да видим един репортаж, който направи Ирина Жерева от Благоевград. За това конкретният работодател, който снима тя, дали ще даде бонуси, как ще подходи и с какви очаквания са служителите, след което ще продължим с друга полезна информация, как ще ни плащат извънредния труд по време на празници. Дни преди Коледа служителки са в ролята на джуджетата на дядо Коледа. Опаковат подаръци, но не за колегите си, а за партньори на фирмата. В цеха на предприятието за бутилиране на вода пък се работи усилено. Въпреки че са зад машините, работниците са обзети от коледен дух. Очакваш ли коледни бонуси? Да. От колко време си тук? Над 2 години. Миналата година колко пари даде шефа? Това е служебна тайна.
А ако не ти даде, ще се разсърдиш? Да се разсърдя, не. Но ще бъда разочарован. Колко бонус очаквате тая година? Коледен? Не колко дадат? Колко? Не мога да кажа. Какво ще си купиш с тях? Подарък на внучето, нещо и така. Димитрия е една от новите работнички. Тук е едва от 10 месеца, но чува от колегите си, че към последната заплата ще има добавка. В размер? Не ми, колкото сърце му дава за размер. А ще бъдеш ли разочарована, ако няма коледен бонус? Еми да, всеки очаква подаръци за Коледа сега. Имало е миналите години коледни бонуси, доколкото разбирам от колегите. И се надявам да има пак. Шефът признава, че коледното стимулиране е необходимо зло. От една страна това е разход. Кръв ти капа от сърцето. Няма работодател, който винаги да е много радостен от това, че трябва да се дават бонуси. Това е все пак за сметка на парите, които работодателът би могъл да вземе. Но от друга страна, няма как хората да работят една година всеотдайно и накрая да няма бонуси. Ще има за всеки. Включително и пазачите, всеки в зависимост от отговорностите, които има и количеството работа, което е дал за фирмата и извършил тук, ще получи бонуси. Докато са в очакване на премиите, тук мислят и за коледния банкет, какъвто по традиция правят всички предприятия в района. За тази сутрин Ирина Жерева.